Тялото й е гроб за жива жена. Погребва себе си, без свидетели, без цветя. Никой не иска прошка, никой не й върна нищо. Само я щупиха. Тихо, без викове, лишено от смисъл. Сърцето й не бие, то трепери, като животно, което чака следващия удар. Всяка добрина е платила с кръв. Всяко обичам те с предателство. Сякаш любовта към нея е престъпление. Не помни кога е спряла да сънува. Само стените я гледат, празни, студени, като хората, които казаха, че ще останат. А си тръгнаха точно тогава, когато вече нямаше сили да ги моли да останат. Гласът й е шепот, който дори тя не чува. Толкова дълго е мълчала, че е забравила как звучи истинската неразпъната жена в нея. Затворила я е вътре, като затворник, който не вярва в прошката. Понякога се гледа в огледалото и вижда, че не знае коя е. Вижда сенки под очите си и сянка на жената, която вярваше достатъчно в доброто. Вярваше, че ще бъде обичана и че някой ще види нея. Но никой не я видя. Всички гледаха само какво взимат от нея. Но никой не видя как се усмихва, докато кърви отвътре, и как казва добре съм, докато умира по-малко всеки ден. Мъжка болка, профилът, който докосва всяко едно сърце и спира дъхът ви.